администрацията на община Пловдив започна да работи тази година и от районните администрации, както нееднократно сме съобщавали, заявявали, вие сте запознати с това, че районните администрации тази година се възлагат наистина много повече отговорности и съм много щастлив, когато присъствам на събития като днешното, в които да виждаме реалното изпълнение на работата. Още повече, че само преди няколко седмици бяхме с госпожа Петрова на улица Бутовнишка, бяхме в района на второ ДКЦ. Наистина проблемите на Пловдив са много, но е хубаво, когато гражданите виждат, че се влагат усилия и се решават тези проблеми. Надявам се другата седмица сме живи и здрави. Георги Тете да отидем да направим първа копка. Това е изключително важна улица, която дава завършен вид на обекта Малката базилика, която, знаете, много добре върви и паркинга за автобуси пред нея. Тук наистина се получава прекрасно място, което ще се превърне и то и в момента, но ще стане още по-хубаво средище на всички хора, които живеят в тази част на Пловдив. Така че тук, освен това, което госпожа Петрова прави, ние от вчера започнахме по договор на голяма община с детските площадки. В момента се подготвят и се правят подготвителните дейности за съоръженията на площадката на Бунарджика, парка в Рибница и срещу кино Фламинго на 6 септември. Така че тук ще бъде от втория етап. Ще има една от хубавите детски площадки, които вече започнахме от миналата година отново да поставяме и да правим в община Пловдив.